Докато си карах, се замислих за нещо. Напоследък в България, особено в TikTok, трейдинга е станал супер популярен. Което, разбира се, няма нищо лошо, но покрай това се появяват хора, които всъщност дори не показват как търгуват, но говорят какво всъщност им е дал трейдинга и колко успешни са в момента, и в крайна сметка ви продават курс за 1000 левове, в който ви учат на супер бейсик неща, пък ви дават достъп до някаква група за 100 лева на месец, в която по случайност има и мои сделки там. Тъй като аз правя всичко безплатно, именно за да покажа, че е възможно и ако мога да предам опита си, в момента създадох цялостно обучение за начинаещи, което обхваща всичко от самото начало до стратегии и всъщност как да може да анализирате пазара сам. Защо го направих? Защото знам колко е трудно човек сам да се ориентира в тази индустрия и най-малкото, ако мога да спестя на някои $1000 загуби и огромни главоболия, през които аз съм минал, за да стигна до тук. Отново подчертавам, всичко е безплатно. А ако искате достъп до обучението, просто ми напишете обучение в коментарите и аз ще ви добавя.